Сега ще ви покажа един имот за продажба, който от гарсионера ще се превърне в двустаен апартамент. Рядко може да видите ново строителство, което да не бъде еднопространствено помещение, а кухнята да бъде отделена. Но тук имаме 44 квадратни метра застроена площ, 53 е с общи части. Тук ще бъде позициониран кухненския бокс. Тази стена тук не е носеща, така че предстои след акт 16 да се премахне. В тази част тук е предвидена кръгла маса за 4 човека, забележете. Тук ще има един ъглов диван. Спалнята, разбира се, ще бъде тук в тази част, като ще направим една преградна стена и входа за самата спалня ще бъде ето тук. Тук ще продължи стената от 60 см. От тук до края на вратата са 1,50 м. Т.е. ще имаме спалня 10 квадратни метра светла площ и отворено помещение, което е кухненския бокс с дневна и трапезария от 17, даже над 17 квадратни метра. Получава се един много практичен и функционален двустаен апартамент. Жилището предстои до 2 месеца да се направи до проект Пантофи. Абсолютно оборудвано до последния детайл. Обзаведено и оборудвано. Кухнята вече е поръчана. Предстои скоро да влизат майсторите да налагат настилки. Банята да се изгради. Банята, между другото, за ново строителство е близо 4 квадратни метра. Много добри размери на това помещение. Цената? 169 000 евро за обзаведен, напълно оборудван по проект изпълнен имот в квартал Витоша. 169 000 евро за подобен имот. Как ви се струва?